Здравейте всички, аз съм Готко, чете сериал от Warheads TV и днес ще ви покажа как да настроите Joy to Keys, за да може да играете игри, които по принцип не разпознават джойстик. С джойстик. Програмата буквално ви позволява да цъкате игрички, които си играят само с клавиатура и буквално джойстика ви емулира клавиатурите. Много буквално стана, но както и да е. Сега, как става номера? Свалите си Joy to Key, пишете в Google, мисля, че е първия сайт Joy to Key, ето къде какво представлява програмата. Разархивирате, отваряте я и ще ви излезне ето това. Точно това, защото аз вече съм настроил две игри, но в ето това меню ще трябва само да натиснете дясното копче, Create New Configuration File, пишете името на играта, която ще играете, нали, ако ще играете повече от тази игра, може да го кръстите тест, няма значение. И сега трябва да нагласите джойстика си. Добре, нека приемем, че искате да играете Isaac. И ще играем с Isaac, няма някакво значение, кое да го разбираме. Сега, ето къде са копчета. WASD ви движат и стрелките ви позволяват да стреляте. Добре. Сега, тук имаме наляво. Кога ще прави наляво? Наляво ще е А. Ето, дясно. Цъкате два пъти. И нацъкате Д. Цъкате нагоре. Up. W. Down е S. Добре, нагласихме 4 копчета. Какво правим с него? О, боже мой, те работят. Ето. Джойстика ми контролира малкия Isaac. Но ние трябва да стреляме. Другите копчета все още не правят абсолютно нищо. Окей. Okay. Едно. Едно искам да е нагоре. Две да е надясно. Три да е надолу. И четири да е наляво. Сега, стреляме ли? Вече стреляме. Ето. Те копчета стрелят. Те копчета ви движат. И като цяло това е всичко. Само това трябва да знаете. При мене джойстика ми има написани номерата на 4-те бутона в дясно, така че това му улеснява при нагласенето им. И сега мисля, че това беше 5, това беше 6, това е 7 и това е 8, не съм сигурен. Тези бяха 10 и 11 старта и селект. Така че ако случайно искате да нагласите бомбите, които са с E, или Spacebar тема, който се използва с Space, или хапчетата и картите, които се използват с Q. Може да го направите, само трябва да разберете кой бутон кой. Нека нагласим сега 5 да е Space, 6 да е E и 7 да е Q, което май няма да познаем. Какво прави това? Нацка бомба, значи това е E. А това е Space. И ето готово, вече имаме всички нужни копчета. Даже това долното сега в момента би трябвало да е Q. Жалко, че нямаме предмет. И това е цялата история, вече може да отидете да играете и да убивате неща в Isaac. Само трябва да държите програмата пусната, пускате програмата, минимизирате, тя е изключително лека, дори няма да разберете, че е пусната. Може да използвате и за други игри от типа на Rogue Legacy, защото Rogue Legacy също не разпознава джойстика ми, но зрелия ми екран се багя с фацки, зловещо. Не знам защо. Да, това е цялата история. Ако случайно искате, например, да спрете да играете Isaac, искате да играете Rogue Legacy, затваряте Isaac, отваряте Rogue Legacy, цъкате ето тук и вече бутоните ми са разбъркани, като с стрелките вече стрелям, нали, защото при тази игра е различно. И да, това е. Надявам се, че съм ви помогнал. Ако имате някакъв въпрос, оставете ги под видеото и ще гледам да отговоря на всеки. Независимо дали са в сайта или в YouTube. Това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте и се надявам да съм ви помогнал. Бай-бай!